Здравейте, приятели! Аз съм Ели и благодаря на всички от вас, които избрахте и днес да бъдете заедно с мен в Вкусни фантазии. Днес избрах да ви покажа едно традиционно българско ястие, което всеки от вас познава и приготвя по най-различен начин. Днес ще видите моя начин на приготвяне, но съм го леко видоизменила от традиционната рецепта. Това е сирене по шопски, но съм прибавила и малко кренвирши за тези от вас, които обичат да си похапват повече месце, като мен, например. Сирене по шопски с кренвирши, това ще приготвим днес. Надявам се, че ще ви бъде интересно, макар че това ястие е до болка познато на всеки от вас, но аз съм гледала различни начини на приготвяне, дано моят ви допадне. Това са необходимите продукти. Както винаги, точните количества ще видите в описанието под видеото, в края на видеото. Но искам да ви кажа, че точно за това ястие съвсем стриктни, точни количества не са необходими. Това зависи от самите вас, от кое повече предпочитате. Ето как ще си го приготвим. Около 20 грама масло си поставяме на дъното на гювечето. Предварително искам да се извиня на всички от вас, че във видеото, в продължение на видеото, ще видите понякога моята ръка на преден план. Това е така, защото камерата ми не беше позиционирана много добре. Аз работя с лявата ръка, ако сте забелязали, и ръката ми се вижда малко повече на преден план, което не е много приятно и се извинявам още веднъж. И сега нарязваме си един домат, както предпочитете, може и на кръгчета да го нарежете, и го поставяме на дъното върху маслото. Ето така си нареждаме парченцата. Ето така. Сега отгоре ще сложим малко чубрица. Аз съм използвала чубрица, червен пипер и магданос, но вие, ако обичате друг вид подправки, не е проблем да си сложите и от тях. Ето така, по-малко поръсваме. Сега и малко магданос. Ето, за това имах предвид. Ръцете ми се виждат много повече, отколкото ястието. Още веднъж се извинявам. Натрушаваме около 150 грама сирене. Може да сложите и малко повече, и малко по-малко. Ако обичате повече сирене, сложете си и повечко. Намалете другите продукти. Така си го разпределяме върху доматките. Сега съм използвала печена чушка от буркан. Вие може да си изпечете и в момента пресно изпечена. Ето така на малки парченца. Си я нарязваме и я поставяме върху сиренето. Това е леко люта чушка. А тази, ако се чудите защо е толкова малко парченцето, тя е ужасно люта и за човек като мен, който не обича толкова люто, тази беше предостатъчна. Ето ги и кренвиршите. Аз съм избрала днес кренвирш с кашкавал. Може да използвате и обикновени кренвирши без пълнеж. С кашкавал стават вкусни наистина. Нарязваме си ги на малки парченца. Така. И ги слагаме върху чушките. Един кренвирш е достатъчен, те са по-големки, а и гювечето искам да ви кажа, че е доста голямо. Сега другата половина на домата също я нарязваме на малки парчета. Преди това слагаме чубрица, червен пипер. Сол не слагам, защото сиренето е соленко. Нареждаме ги отгоре. Ето така изглежда готовото гювече. Слагаме си и малко масълце отгоре. Отново 20-30 грама. Ако обичате по-мазничко, сложете повечко.
Яйцето ще сложим малко по-късно. Сега ще залея с малко водичка и слагам във фурната да се пече около 15 минутки на 220 градуса. Фурната ми е с вентилатор. Ето така трябва да се е получило горе-долу, за да сложим и яйцето. Аз го слагам сега, не в началото, за да може да остане ето така отгоре. Просто изглежда по-красиво, не че ще има промяна в вкуса. И отново запичам за 4-5 минутки, може и по-малко. Ето, вече е готово. Уха е страхотно, изглежда много добре и ви уверявам, че е и много вкусно. Поръсваме накрая с малко магданоз и нашето гювече е готово. Ще се радвам, ако моят начин на приготвяне ви е харесал и опитате и вие да го направите. Отново напомням на тези от вас, които не са се абонирали, а харесват това, което правя, абонирайте се, натиснете и камбанката, за да бъдете информирани за всяко мое следващо видео. Споделете канала ми и с вашите близки и познати, за да може да го подпомогнете да се развива по-добре и на мен да ми дадете още по-голям стимул да показвам все повече и повече лесни и вкусни рецепти. Това беше всичко за днес, приятели. Точните количества на необходимите продукти, както винаги, ще намерите в описанието под видеото. Ще се радвам, ако и днешната рецепта ви е харесала. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ще се видим съвсем скоро. Бъдете здрави, а от мен за сега. Чао, чао!